кухнята, любимото ми място. Здравейте! Абонирайте се за каналът на Unique Estates, ако искате да видите къде сме днес. А всъщност къде сме? Здравейте, шеф Роу! Днес имам удоволствието да ви покажа бутиков луксозен апартамент в квартал Лозенец. Надявам се, че ще ви хареса. Уф, с нетърпение очаквам да видя тази красотичка, особено пък кухнята. Заповядайте! Вау! Каква хубава, красива светлина! Много обичам светли места и таваните са високи. И какъв невероятен орнамент. Много светъл апартамент. Обичам абажурите. Къде да, е кухнята? С високи тавани. А, дизайнерски мебели. Разкош. Отворен план на дневната. Mm-hmm. С кухня. Разполагаме и с две много красиви спални и бани. Апартаментът е много голям и просторен. Да, и това са много хубав размер, двете спални. А колко прозорци? Това е първата. Прозорци? А за всички дами предлагаме много големи гардероби. Аха. Охо. Ето, за всички покупки, дрехи, чанти. Аха, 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 аха. Чудесно. Опа! След кухнята, любимото ми място. Дълго готвене, чудесно място за релакс. Кеф. Имаме и дизайнерски осветителни тела. Леглото е едно от най-важните неща в живота. Защо? Защото ние прикарваме една огромна част от живота си спейки. И трябва да ти кажа, че това легло е качествено. А, и полюлеите ни сте много дизайнерски. Всичко е направено с голям вкус. Дизайнерски осветителни тела. Чудесна. Перфектно. И знаеш ли кое е хубавото на този апартамент? Че е в такава гама, че на всеки ще се хареса. Елегантност, модерен, с материали от най-висок клас. Да. Виждаме масивни врати, които са и много качествени. Те са също и добри при изолация. Да, и тук има чудесна светлина, също и абажури. Харесва ми много чистия стил. Отново големи гардероби, които са много просторни за всички дрехи. Имаме тук и тераса. Терасата е разкошна. Такава светлина, такова нещо. Много слънчева, с страхотно красива гледка. И е много добре изолирана на относно шума. Чудесно. Има тук, виждам, ансуит. О, много е красива. С душ, с мрамори. Много красива и нежна баня. С полилей в същия стил. Да. Който носи едно царствено усещане, дори като си в банята, в новия си дом. Красота. А за още по-голям комфорт разполагаме и с втора баня. Уха! В която има и голяма, красива вана. Да, ваната за истински релакс. Разкошно. Много, много хубаво направено. Елегантно и доста голям по размер. Връщаме се отново в страхотната всекидневна. Да, всекидневната. Като можеш да разглеждаш. Да. Имаме камина. Пък създава едно уютно настроение и топлина в зимните дни. Естествено. О, кухнята. Ето го моето место. Кухнята, нали знаеш, душата на къщата, душата на апартамента. И тази е в същия стил. Супер елегантна, модерна, така компактна. Е. Един луксозен дом предполага и луксозна храна и качество на живот. И всичките машини са скрити, което аз обичам много. И така, не забравяйте да се абонирате за каналът на Unique Estates. Днеска ще приготвя моята емблематична рецепта на рибатон. Използвам рибатон, която в България се намира, но трябва да се купи от специалисти. Защо? Защото е специален грейд или така наречения суши грейд, понеже това е сурова храна. Моят туна тартар или моя рибатон тартар го обичам да е на малко по-големи парченца, на малко по-големи квадратчета, да е така доста чанки. Поставям си ги тук в една купичка. Към рибатон си добавям шалот. Ако не можеш да намерите шалот, може с български зелен пресен кромит. Съвсем наситничко нарязан. Добавим си го към рибата. Секретът на този тартар от Тон е комбинацията между васаби. Васабито е доста лютива японска паста и е много важно. Той е корен, обаче нямаме корен в момента и корена наистина е нещо много, много скъпо. Ако дойде от Япония, той пристига във вода, лигаво е, темпераментно е, много трудно пътува и, както казах, е много, много скъпо, намира се в много малко ресторанти. Даже в Дюбай, където живее, повечето истински страхотни японски ресторанти много трудно го намират. В Япония е друга работа. Добавим си чесън също. Ще се добавя малко, на всяка цена, малко див лук сега.
И комбинацията на тези, точно на тези подправки. Значи, ако нямате див лук, не се притеснявайте много, обаче не слагайте магданоз. По-добре кориандър, защото все пак ние търсим този лек азиатски вкус. И сега тук имам едно нещо, което е много-много специално. Това е масло с трюфел. Добавям го. В комбинация с васабито е... Всъщност това е тайната на тази рецепта. Ако нямате масло с трюфел, може да го разтопите, ако искате и така нататък. Може да използвате олио от трюфел. Черен пипер на всяка цена. Ще добавя сега малко и зехтин. Соя сос може да се ползва, но в моя случай аз не обичам да слагам прекалено много соя сос, затова се добавя мъничко солчица сега. И ето сега ще си го разбъркам добре. И всъщност виждате колко е просто. Уханието е невероятно. И най-накрая се добавям джинджър. И винаги джинджъра се прави на ренде. Ето. И сега уханията са наистина нещо феноменално. И аз какво ще направя? Нормално в ресторанта имаме едни такива ринчета, едни пръстенчета, но тук има едни чудесни купички. Ще си използвам една купичка да се направи една чудесна форма. Така че това може да го правите и вкъщи, защото не всеки вкъщи има оборудване като в ресторант. Хубаво го натискам. Винаги рибата трябва да е много студена. Ще ви кажа нещо за суровата риба тон. Когато я купите пресна, сложете я в камерата около може би 3, 4, 5, 6 часа. Нека се замръзи и тогава вие трябва да извадите, докато е замръзена, леко да се размръзи, нарязвате на чудесни квадратчета, чудесни купчета. И нещо друго запомнете, по този начин вие убивате всякакви видови гадинки, които може да са вътре в тази риба. Така правят всички много скъпи ресторанти. Сега, искам да се завърша с авокадо. Нормално, какво бих направила аз, е да намачкам авокадото, да го поставя отдолу и отгоре да си, нали, завърша с рибатона. Но сега ще го направя по друг начин, ще го направя като витрило. И сега ще се завърша чинията, ще се украся. Ето тук от всички тези малки красотички ще се отрежа. Ще се направя като една малка салатова градинка тук. Това е чудесен киселец и е много, много, много полезно. Пълно е с полифеноли, с фитонутриенти. Въобще всичко, което е зелено, трябва да ви кажа, че е много, много полезно за нас. И сме готови. По-друго ми липса. Аха, не сме готови още. Това са настършан флауърс или цветя, които са ядливи цветя. И е нещо много хубаво. Ядат се. Те са леко пеперливи. И ето, вече сме готови. И сега само финални штрихи с малко от дивият лук. И ето ви моята рецепта. Лесна, бърза, ужасно вкусна, невероятно диетична. Рибатон тартар с масло от трюфел. Може да го кръстим юник тартар. Юник тартар. Разбира се, чудесна идея. Меше ли за те приятен оглед с Unique Estates? Много приятен, особено да работя в такава компактна, чудесна, елегантна кухня. Има доста пространство. Всичко ми е наоколо, няма да ходя да тичам с кон до печката, да търся къде е миялната. Много добре е дизайнирана. Радваме се, че ти харесва. Мерси. Оценката от твоя страна е много важна. И все пак луксозните имоти, луксозната кухня кореспондират с луксозна, чудесна храна, която ти ни приготви. Аз съм готвила във всякакъв вид кухни, на всякакви хора, за благотворителност. Готвила съм на полеви условия в Афганистан, но луксозната кухня си е луксозна кухня. Затова изберете Unique Estates. Абсолютно. И се абонирайте за каналът на Unique Estates, ако искате да видите повече от мен, шеф Роу.